Това е една от най-неопитомените пътеки, на която съм бил. Но все някъде води. И ако не друго, изолацията от града ми предлага уникалната възможност да изследвам цяла една нова планина. Защото аз само си мислех, че я познавам. Само си мислех. Вчера поприказвах някои неща, които в момента не бих казал, поне не в такива детайли. Затова днес няма да има дълги монолози. Особено дълги монолози, в които се говорят разни неща, за които няма как да си сигурен. Днешната тренировка няма да включва катерене по склона, който води към върха на Люлин планина. По-скоро ще включва изследване на един нов маршрут, една нова пътека, която забелязах. Изкушаваща изглежда и мисля, че намерих начин да стигна до нея, защото не съм сигурен как да стигна до нея. Това е проблемът. Но дори да се окаже друга, пак ще събера точки и ново попълнение към знанията ми от пътеки в Люлин планина. Катеренето по склона е немислимо, докато не стане сух. Ама наистина сух. Защото Скалта се хлъзга надолу, почти няма сняг, почти няма дървета или не знам нещо, за което да се хванеш. И реално това, което можеш да правиш, е да лазиш като гасеница. Затова този склон е изключително лоша идея. И ако ще ходя до върха, ще ходя по обходния маршрут. Днес е четвъртък, а това е третия ден в тази седмица, в който дръзвам да изляза навън и да бягам. И да ходя, предвид ситуацията. Както е ясно на почти всеки, ако си сам и си на такива затънтени места, по които аз ходя, няма проблем. Плюс това, наистина не искам да се ограничавам от към излизания, поради две причини. Едната е, че времето ще се влоши сериозно в неделя. И ще бъде дълго време влошено. Поне 4 дни. Другата причина е, че могат да ни обявят пълна карантина и тогава няма да е много лесно да ходя на планина. Само погледнете колко е запуснато. Ако го кажеш по друг начин, само за мен. Не знам дали е само за мен, не знам кой ходи тук изобщо. Знам, че не е толкова отдалечено, колкото изглежда, но очевидно ще свършва отлична работа за преминаването ми към планината. Била тя Люлин или дори Витоша. Това е като портал в друго измерение. Това е въпросната пътека. И с радост установявам, че става за изследване, като гледам. Не прекъсва.
Има една част от Люлин планина, която просто следваш пътека и тя прекъсва в един момент и става много диво и не си заслужава. Освен ако наистина не ти се приключенства и нямаш идея къде ще излезеш. Тук е доста красиво. И предполагам се ползва от мотористи и байкари, може би. Тази пътека, например, по всичко се личи, че е за мотористи. Продължава надолу и така. Тук доста е популярно за този спорт. Аз съм на мнение, че за всичко останало също е популярно. За ходене, за катерене, за бягане. Нищо, че е кално. Много кално. С Богом на илюзията, че това е пътека. Мисля, че просто не оцелих сезона. Да, както често става в Люлин планина. Но виждам, че мисля, че сухото продължава. Защо да не се пробвам? Поне до някъде. Изненадващо вървим напред. Но до кога? Мисля, че до съвсем скоро. Не съм сигурен дали това е река или някога е било пътека. Но съдейки по камъните, очевидно е река. Което ще рече, че аз в момента ми преминавам през река, което не е най-умното нещо, което съм правил. Даже бих казал, че никога не съм го правил. Окей. Мисля, че трябва да спра докато е време. Все пак ще погледна картата да видя къде е точно води това място. Така. Къде се забих? Не, това го нямаше в оригиналния маршрут. Забрави. Като най-нормален човек реших да се върна, защото картата все пак покаже, че тази река рано или късно ще спре, но щях най-вероятно да заседна в някое дере и да се събия в още по-ужасно място от това, в което съм в момента. Просто трябва да скоча. Добре, супер. Добре, в момента се връщаме назад. Това не е много изгодна позиция. Затова, за да не се върна твърде назад, ще кача по пътеката, която беше предназначена за мотористи. Точно така. Тя изглеждаше доста по-нормална и едва ли някоя ръка ще потече оттам. Хайде да видим за какво иде реч. Сигурно ще спре в един момент, няма да се очудя, но оптимизмът умира последен. Има признаци да продължава нагоре. Ето още една пътека, която прилича на тази на Боян Петров. Очевидно в Люлин планина имам разнообразие. Супер! Чувството е познато.
Това е доста интересно. Продължава нагоре и ето резултата. Камерата не го да снима, както и да е. Така. Излизам на пътека. О, да! Това е много добър знак. Само се опитам да се ориентирам. Откъде би тръгвало и къде би водила. Почти съм сигурен, че води към върха. Ще проверя на картата, защото определено не изглежда нова или импровизирана. И най-вероятно ще продължа нататък. Към върха. Не, оказа се, че може би в момента вървя по пътека, която вече знам. Вчера направих същото видео, горе-долу същото видео, и показах къде се вижда пътеката, която бих искал да открия. Не си представях, че е толкова далеч. Явно съм се свързал с баш маршрута за връх Дупавица, защото то няма много. Беше много романтично, защото си мисля, че наистина съм открил нов, хубав, революционен път. Но действително сега ще ме изведе... Да, ще ме изведе точно на гнусния склон, за който говорех. Чудесно. Мисля, че ако съм мераклия, мога да отида там. Трябва отново да се консултирам с картата. Пътеката, която смятах за нова, излезе точно където мислех, че ще излезе и се съедини с маршрута за върха, спестявайки ми калния склон, което е доста мило. Планът е от върха да тръгна надолу, да изляза на танковата бригада, бившата, и оттам да хвана единствената пътека на този етап, която нямам представа къде води. Мога да я видя дори от тук, но не знам дали е тя. О, определено трябва да се изследва. А на заден фон е величествената Витоша. Не знам кога ще ходя пак във Витоша. Няма признаци да е скоро, но... Да, сега се сетих, че тази пътека също не е напълно изследвана. Ще видим. Но нея ще оставя за друг път. Добър ден. Добър ден. Не съм ги виждал преди, не ги познавам, но дори не сложих маска. Ще ме линчуват. Но и те не бяха с маски, така че най-вероятно са дошли от София. Този връх няма как иначе да бъде изкачен. Малко хора го знаят. Малко хора биха си направили проучванията за този връх, който в момента стигнах. Тази планина не спира да ме изненадва и да ме озадачава. Действителност, далеч нямам само 2 неизследвани пътеки, но това е друг въпрос. Поне 4 са. Но другото, което ме озадачи и ме накара наистина да се почувствам тъпо, бе, че видях на картата, че това, което мисля за връх Дупавица, всъщност на картата пише Добринова скала и е с 30 метра по-ниско от връх Дупавица. И въпросът ми е не само към мен, но към планината. Кое за Бога е връх Дупавица? Ако не това. Не знам, честно казано. Надявам се да е някаква грешка, защото би било несправедливо към мен.
и към всичките ми заблуди, всичките пъти, в които съм се катерил там и съм си казвал и съм оповестявал на всички, че съм изкачил върха със странното име. Само вижте за какво говорим. Изключително неприятен участък. Но и моята неприязън към кълта никога няма да спадне. Това е едното нещо, което никога няма да заобичам. О, малко сняг. Да видите и вие малко чистота обувки. Уф, пак трябва да се върна там, мамка му. Нещо бях чел преди за върха. Да, преди е бил затворен за изкачване, но сега не е затворен. Има и табела. Табелите горе-долу. Всички знаци за този връх свършват, когато стигнеш мястото със знамето. Къде е друго, да иначе биха сложили знаме, ако не там. Мисля, че чувам гласовете на хората отзад. Сигурно с по-нормални обувки от моите ще стигнат по-бързо. Не може ли да стане лято изведнъж, всичко да стане сухо и да мога да бягам? Много ли искам? Но планината безспорно ме озадачи. Картата безспорно ме озадачи. В лъжа ли съм живял? Доживяхме ли малко суша? Там е доста по-гадно, ще мина от тук. Да, те излизат в една и съща точка, така или иначе. И оттам ми предстои да изследвам потенциално една добра пътека, която ще ме съедини най-вероятно с маршрута, който свърза Бонсови поляни с Малбучино. И после по живо поздраво се прибираме вкъщи. А утре не е зле да направя по-добри проучвания в зоната около върха на планината. Направо слизам. Няма да гледам никаква карта. Писте ми да гледам карти. Сега само може да се надявам, че това ще започне да слиза надолу. О, снежец. Много добре ми идва. След всички тези калища. О, тук някой е карал с колело, предполагам. Май. Си намерихме пътека. Чакайте да не спре сега. О, не. Това не е истина. Изкушавам се да проверя какво има вътре, но защо ми е? Искам да сляза, просто искам да се прибера вкъщи. Много обичам тази планина, когато така спонтанно си свършва пътеките. What the fuck? Мисля, че това е единствения ми шанс. Затова се пускам в потенциално доста опасна ситуация, но исках да изляза по друг път и ще изляза долу по друг път. Добре. Това очевидно е доста занемарена пътека, но в крайна сметка е пътека. Абсолютно потапяне в неизвестното. И в неотъпкания път. А относно онази постройка, честно казано, не бях особено ентусиазиран. Дами и господа, най-накрая намерих въпросните склонове. Yes! И някой друг ходи тук преди мен. Така че няма да се задоволя с призванието на откривател, но поне ще мога да се нарека последовател. О, окей. Да. Тази планина определено е скрита лимонка. Това слиза надолу, стръмничко, каменисто.
вариант е, но ако тази пътека се вие, защо да не мина по виещата се част с бягане? I know you don't love me like you say you do. Каква красота! Не, няма как да не спра и да снимам. Точно както я гледах от далечината. Загадъчна и все някъде водеща. Но къде ли? Предстои да разберем. I know you don't love me like you say you do. I know you don't love me like you say you do. Батерията ми всеки момент ще падне, но каквото успея да заснема, ще заснема. Уоу. Не. Мисля, че отивам далеч. Бонси поляни е някъде там. Аз отивам един вид по-далеч от Бонси поляни. Не съм много... Окей, с тази идея ще погледна картата. Да, най-добре погледна картата, защото все пак трябва да съм вкъщи малко по-рано. Вола! Тук по принцип доста... Но иначе има някаква маркировка, но по дяволите кой ще мине от тук? Любопитно ми е. Именно любопитството ме е водило да минавам през какви ли не места. Включително и това, което, повтарям, започна като пътека. Не е толкова сложно. Нищо, че ако стъпя на някой камък ще се преобърна. Добре. Вола. На 3. Изкачаме. Едно... не. 1, 2, 2,5. Мамка му не е много. Добре. 3. Ръка. Съжалявам за израза. Ще. Междувременно пътеката на Боян Петров 2 продължава нагоре, но се чувствам длъжен да я следвам, защо нищо интересно не се случи през последните минути. Не заслужаваше да бъде заснето. Шегувам се, просто няма много батерия и... Човек! Горе има човек, хора! Не мога да повярвам. Толкова е странно да видиш човек в днешно време в планината или където и да е. Научих се да обичам дългите дистанции, научих се да обичам бързото бягане, но това... Това е някаква... която няма как да се случи Николай Демерджиев някога да й се наслаждава. Пуснах часовника на бягане, но в момента приличам на пияница. Борбата е безмилостно жестока. Борбата с скълта.